Пожалмена постапка се отлучваше, бехте вие присутни, наводите от обвинителството и от отбрана ги имате видено, односно слушнато, всяки чекам отлука на суда. Улеснителни околности за намалуване на... Сите ги имате слушнато сега, на разправа бехте присутни, да не се повтарам. Значи, ние проблематизирахме доказите, не улеснителни или оттежуващи околности. Що според вас е основа да се намали казнито? Па ги имахме изнесло тук сите основи. Са. Би можел, би сакал да не се повтарам. Беше баги изцръпно тамо и сега истите наводи нема защо да ги повтараме. Веки ви са познати. Очекувате намалуване, да не... Не очекувам нищо, чекаме одлука на апелация. Айде, хайде.